събота след обед по БНТ2 вие гледате предаването "Зад кулисите". Балетната трупа на Държавната опера в Стара Загора не спира да се развива и да добавя нови заглавия в своя репертоар. Съвсем скоро на сцената се появи новото им представление, което обединява два едноактни балета. 4 сезона по музика на Антонио Вивалди и "Нощ в Ню Йорк" по музика на Франк Синатра. Техен хореограф е италианката Сабрина Боско. И този път Силвия Томова кани в Стара Загора артист, който може да даде нещо ново на нейната млада трупа, защото Сабрина Боско дълги години работи с една от големите легенди на световния балет, прима балерината Карла Фрачи. Много ми е приятно да сте мой гост. Прави ми впечатление, че вие имате много разнообразен опит като танцор и всъщност вашата балетна основа е в една школа, която не е характерна за Европа. Всъщност, вие получавате балетното си образование по школата на кубинския балет, който е много различен от европейската традиция. С какво тази школа ви помогна в вашето развитие на танцор, а днес и на хореограф? Мисля, че кубинската школа е една много силна школа. Особено за момичетата много се работи върху скоковете и пируетите, а не толкова върху адажиото. Защото обикновено кубинците се отличават със солидната си техника, която дължат на своите здрави тела. За мен беше голям шанс, защото аз винаги съм била слабичка и висока и тази школа ми даде форс и ме подготви технически да се справим с пируетите и скоковете. За мен като хореограф, школата, в която съм възпитана, винаги ще е част от моето тяло, но моята хореография идва като един процес от моя живот на жена и на балерина. Всичко, което съм научила по време на кариерата ми в Германия, в Виена и в много други страни. Главното е, че аз съм балерина, аз мисля като балерина, мечтая като балерина и това е, което влагам в хореографията. Това, че самата вие сте била прима балерина, ви прави много запозната с страховете и неудобствата на танцорите по време на танц. Съобразявате ли се с тях, докато поставяте? Виждам себе си на първо място като танцор и не мисля, че на моята възраст съм спряла да танцувам. Просто сега го правя по друг начин. Предавам това, което мисля като танцор на новото поколение. Пренасям мислите и сърцето си на сцената. Да, това е съвсем друг начин на танц, но при всички положения аз усещам себе си като танцор. Но кое е по-трудното? Да работите със собственото си тяло или да работите с телата на други танцори? Да работя със собственото си тяло беше и трудно, особено когато искам да съм във форма, а и с възрастта това става още по-трудно. Да работи с тялото на някой друг обаче е дори още по-трудно. Единственият начин да помогна на себе си или на някой друг докато танцува е да усетя тялото и да пренеса идеите и чувствата в същото това тяло. Разбира се, тялото на всеки танцор е различно, но е важно, когато сме на сцената, да използваме телата си по един и същи начин. Ние не можем да сме еднакви, приличаме си, но всеки танцор има своята идентичност и персонален стил на работа. Знам, че с един танцор трябва да работя по това, това и това, с друг по нещо съвсем друго, но всички ние трябва да стигнем до един общ резултат, да сме еднакви на сцената. Един много интересен проект се случва този месец за първи път в Стара Загора. Той е обърнат изцяло към най-малките и носи заглавието "Ние сме музиканти". Сега ще разберем кой и какво стои за това музикално ние. Изкуството може да променя животи и съдби по много дълбоки и необикновен начин. Браво! Големи крачки! Големи крачки! Сина ми е на 3 години и 7 месеца, Мартин, с синдром на Даун. Имам и приятелчета с детска церебрална парализа, с целиакия, с аутизъм. Искам да ви кажа, че това са най-чистите деца. И го казвам толкова категорично, защото вече почти 4 години отглеждам такова дете. Специално, не обичам да казвам, да употребявам думата специално, слънчево, дете в нужда.
Всички деца са специални, всички деца са слънчеви, всички деца имат своите нужди. Благодаря от името на всичките родители за тази прекрасна инициатива, защото се чувстваме подкрепени. Сега по-бързо. Браво! Идеята дойде преди много години, докато бях все още във Виена и преподавах в студио Klang Art на хора, които се занимават с пеене за удоволствие. Там имах приятели, които имаха детенце с проблеми. Водеха го с тях на уроците по пеене, то пееше, след това те ми разказваха колко добре се чувства след като се е занимавало с музика, след като е пяло, и ме заведоха на терапия, която то посещаваше, а именно Орф-Шулверк. Там се запознах с този метод. Методът Орф-Шулверк е провокиран от логоритмиката. Той е създаден от композиторът Карл Орф, от неговите творчески търсения. Създаден е за деца с специални потребности, като развиваща терапия. Точно музиката е един от основните фактори за тяхното развитие, ментално, психологично, емоционално. Така че логоритмика със действието на опера и Роси, мисля, че аз не идвам с очаквания. Аз идвам тук да се забавляваме с моя син, да намерим приятелчета, съмишленици. Ще обединим реч, движение, свирене на орф-инструменти и чрез това ще се опитаме да провокираме мисленето на децата да мине в една по-различна посока. Триангели, дайрета, металофончета малки, маракаси, това са орф-инструментите. Чрез тях децата могат да се изразяват. Например, пускаме музика и те чрез тях изразяват емоционалното си състояние. Чрез ритъм, чрез движения. Аз искам да отбележа, че първите 4 дни, в които обявихме нашите ателиета, се запълниха в абсолютно всички места в групите, в които ние бяхме решили да има, а именно 3 групи. Една група развиваща, една група за деца с специални потребности и една група с деца с артикулативни трудности. Точно за 4 дни се попълни абсолютно капацитета на групите и за това решихме да направим 7 групи, не 3. След 2 седмици вече имахме листа на чакащи, вече имаме около 62-3 деца, които включително и днес продължаваха хората да се обажат и да идват тук да питат за това. Никъде другаде ние не посещаваме безплатно занимания. Сумите, които инвестираме за здравето и развитието на нашите деца, са огромни и това е една несравнима помощ. Аз се радвам, че тук след малко няма да ме поискате поредните 30, 40 или 50 лева. Средствата, които са необходими за тяхното отглеждане, наистина надхвърлят в пъти обикновено бюджета на обикновените семейства. Така че наистина едно сърдечно благодаря за тази безусловна подкрепа. Вдигаме, поемаме въздух и вдигаме и държим. Пук! Пук! Държавна опера Стара Загора ще продължи този проект до когато има възможност, тъй като това е една кауза за нашата опера. Балетната трупа в Стара Загора е млада компания. Какво си мислите, че като качества тази трупа, танцорите в нея ще развият от работата си с вас? Въпреки че е млада трупа, балетът на Стара Загора е много силен, защото директор на балета тук е една голяма балерина, една дама, която е силен професионалист – Силвия Томова. Танцорите тук са на изключително високо ниво, имат добър класически репертуар, но същевременно са отворени да си сверяват часовника и да работят и в друг стил. По тази причина за мен като хореограф не беше никак трудно да ги поставя в моя неокласически стил, защото когато съзнанието на танцорите е открито, всичко е постижимо.
Усетих, че се забавляват по време на репетициите, че се наслаждават на работата по тази премиера. Аз не срещнах никаква трудност да събудя от тях незабавен отклик за общата ни работа. Вашата постановка се състои от два контрастни едноактни балета. Защо решихте да я построите така? Този принцип се наложи от музиката. Много харесвам Вивалди и в тази първа част на спектакъла съм се опитала да представя това високо ниво на класическата школа на танцорите с едно ухание и свежест на цветята, които сме поставили като фон, с цветовете и с красивите картини на отделните сезони. Във втората част музиката е коренно различна. Това ще е един по-лек балет, но и тук се поставя акцент върху нивото, което танцорите имат в класическия балет. Защото без основата на класическия танц ние изобщо не можем да сменим стила. Това е основата, върху която надграждаме нашата конструкция. Нощ в Ню Йорк ще покаже индивидуалността на всеки танцор, особено при момчетата. А момичетата ще бъдат много повече жени, не само балерини. Понякога това също е трудно да се изрази. Как бихте описали вашия хореографски език? Специфичното ми аз е, че във всичките ми хореографии момичетата са момичета и момчетата са момчета. Важни са костюмите и аксесуарите, защото намирам, че един танцор трябва да е перфектен на сцената. Мисля, че в мен има нещо от Коко Шанел и много харесвам думите й, че по-малко е по-добре, отколкото прекалено много. И винаги, когато създавам нова хореография, се придържам към тази нейна максима, защото мисля, че тя е вярна. Балетът е красота в движение. Постигането на неговото съвършенство обаче е процес, който често остава скрит за публиката. Затова ние в задкулисите обичаме да ви го показваме и днес ще ви срещнем със световно известния хореограф Василий Медведев, автор на балета "Съня на Пилат" по музика на композитора Стефан Димитров. Заедно с балерината Клара Ферер те ще ни покажат работата по вариацията на един от най-интересните персонажи в спектакъла – този на вещицата Хела. Сега ще видите началото на репетицията за една от вариациите в Съня на Пилат. Това е вариацията на Хела по време на бала. Тази вариация по някакъв начин представя нашето наследство. Както е известно, ние всички водим началото си от Петипа, след това неговото наследство е продължено от Баланчин, а след Баланчин тази линия се е развила в работата на ранния Форсайт. Старал съм се в тази вариация да покажа цялото това наследство, което ни е оставено на основата на Петипа, с някои елементи от Баланчин и с някои елементи от Форсайт. Интересно е, че в балета я нямаше тази вариация и Стефан Димитров я написа специално. Хела я танцува по време на бала. Нашият бал е такъв, неокласически, и затова вариацията е в стила на неокласиката. Начало. Можем? Хорошо. Сега ще опитаме и следващата част с пируетите. Пируетите, които Клара изпълнява, приличат на тези от вариацията на одалистката от балета Корсар, но тук те са адаптирани към съвременната хореография, но основата е Петипа и одалистката от Корсар. В момента правим 3 пируета. Постановката са 2, но сега опитваме 3. Усъвършенстваме това място и го правим по-трудно технически. Разбира се, това е сложно, но Клара се старае да направи 3 и се надяваме на спектакъла също да направи 3. Супер! О, супер! Молодец! Да, вот видите, Ето видяхте, тя завъртя даже 4 пируета.
Я считаю тоже, потому что... Считам, че цялата вариация е сложна. Всяка балерина, която би я танцувала, веднага ще каже: Василий, това е много сложна вариация, и физически, и пластически. Разбира се, трябва балерината да има супер техника и супер данни и пластика, защото, както вече обясних, вариацията е неокласическа, на основата на петипа, но са добавени едни такива неща, които не са съвсем привични за класическия танц. Когато корпусът не е равен, а центърът е изместен и през цялото време танцорът трябва да държи себе си на бедра, да се върти, да скача и да показва характер. Ето, аз съм такава, ефектна, привличаща публиката. И Клара прави всичко това блестящо. Супер. Мгм. Да, вы видели вот тоже этот манеж. Видяхте, че и този манеж се основава на класическите движения, но характерът е малко по-различен, защото тук показваме характера на Хела, а тя не е обикновено момиче. И точно тук, с тази вариация, тя показва своя характер, който е необичаен. В този момент тя даже се опитва да е привлекателна, но като цяло движенията са остри и характерни за пластиката на тази героиня. На финала много хубаво постоя в баланс, както обичаме ние в класическия балет. Красиво скочи, кракът премина през пасе. Имахме няколко балерини, защото имаме няколко състава. Тези балерини пробваха, Клара беше в това число, и се получи така, че на нея отрас и лепна. От първия път се справи и стана очевидно, че тя може да я изтанцува. Защото понякога някои балерини почват да протестират. О, това е невъзможно, сложно е. Защото действително това е на границите на техническите възможности. А при Клара се получи така, все едно тази вариация е поставена за нея. Можно сказать, на нее. Клара, ну молодец. Изобщо, Клара, отлично. Доволен съм. Много ти благодаря. Няма как да не ви попитам за първата ви среща с Карла Фрачи, защото вече споменахте, че вие сте работили много близко, много тясно с нея. Така че ми е любопитно да ни разкажете как за първи път срещнахте Карла Фрачи. I was in Vienna, in Staatsoper. Аз работех във Виенската щатсопера и Карла ми се обади, за да отида в Рим, защото операта там има голям фестивал през лятото на Каракала. Карла се нуждаеше от асистент за балетната трупа, обади ми се и аз заминах. И първата ни среща беше на репетиция на Ромео и Жулиета. За мен това беше един от най-прекрасните дни в живота ми. И в продължение на 7 години аз работих много тясно с нея и с маестро Менегати, и за мен тя е като моя артистична майка. Тя ми даваше от цялото си сърце и ми помагаше, държеше ме за ръка, когато беше трудно, защото всеки от нас има тежки моменти и в работата, а и в живота. За една балерина промяната, която идва с възрастта, е също труден момент, защото трябва да приеме реалността, да продължи и да остане на нужното ниво. И в това отношение Карла за мен беше като сън, но реален сън. За съжаление, миналия май тя ни напусна и аз усещам липсата й всеки ден. Има ли сте шанса да срещнете двете най-големи изпълнителки на ролята на Жизел на 20 век? Това са Алисия Алонсо и Карла Фрачи. С какво тези две балерини бяха толкова забележителни в тази роля? Алисия Алонсо и Карла Фрачи са на върха на световното ниво. Алисия беше великолепна Жизел, Карла също, но едновременно с това те бяха толкова различни в тази роля. Но Карла като Жизел е по-близка до мен и като емоционалност и като персонаж, докато това, което прави Алисия в тази роля, е с една по-голяма дистанция. Да, и двете са на много високо ниво, те са световен връх. Трябва да кажа, че двете бяха големи приятелки. Съжалявам обаче, за мен Жизел с Карла е просто уникат. Съжалявам, извинявам се на всички прими по света, но мисля, че това изпълнение е историческо за балета. Неговата дарба е добре позната на почитателите на операта и у нас,
и в чужбина. Сладкият му тембър е неговата визитна картичка. Една нова дарба обаче изплува на повърхността по време на пандемията. Представяме ви тенорът Калуди Калудов, но като художник. Винаги съм имал желанието да рисувам. В 8-ми клас имах едно приятелче, което ходеше на художествени кръжоци, където учеше рисуване. И аз също там рисувах разни индианци, защото на времето това беше много модерно. И той ме погледна и вика, вика, ти не ставаш. Аз в своя живот съм имал няколко неща, на които не съм ставал. Едното е рисуването, второто е писането, защото пишех поезия. Един поет-писател ми прочете нещата и каза, че не ставам, и аз спрях да пиша. И третото, което е фрапантното, когато кандидатствах сред 8-ми клас, кандидатствах в музикалното училище във Варна, не ме приеха, защото съм нямал глас. Така че тези три фрапантни неща явно са останали в мене и в един момент са чакали да избуят. Рисуването, захванах се с него с голямо желание и с голям хъс, защото чувствам се по-хубав. Чувствам се много по-облагороден, защото да направиш един пейзаж, това значи да умееш да видиш и детайлността, и голямото, общото. Това, което в днешно време бих казал е нещо много трудно. Хората са свикнали да штракнат копчето и всичко да идва. Тук няма. Тук има работа, която е самотност, красота. Пеенето наистина то е моментно. Наистина той изчезва в пространството като една вибрация. А на този лист това нещо остава, докато някой не го скъса и не го изгори. Ако никой не го скъса и не го изгори, то ще съществува стотици години. Истина е, че като че ли човек, пеейки цял живот, остава едва ли не раздал се всичката си психофизическа, биоенергетична и така нататък енергия. Бихме казали, че пеенето е безполезно. А пък не е така. За мен пеенето би трябвало да бъде лековито. Аз намирам, че тембъра на гласа е това, което определя душевността на даден човек. Колкото е по-красив гласа, толкова неговата душевност е по-кристална, по-чиста, по-богата. Имам един много ярък случай в живота си. В един малък град в Полша аз имах, с Запрянската филхармония, имах един много дълъг рецитал. И след като мина този концерт, вече се прибрах в гримьорната и в този момент се почука на вратата. Ми казах, да, моля, заповядайте. И влезе една жена с една огромна бомбониера. И аз викам, госпожа, искам, вика, да ви благодаря. Тази бомбонера е, вика, от мен и моят син. Нейният син е шофьор в един пенсионат, където учат и живеят деца, които не са напълно, как да го кажа, здрави. Имат си своите болести, имат си своите проблеми. Той всяка сутрин отива и всяко дете го взема в микробуса от своя дом. И неговата традиция е била да им пуска Вивалди, Моцарт, нещо, което да е по-игриво, по-леко, за да им разведри настроението. Предния ден обаче той си купил, аз в Полша имам едно CD, което се казва Канцонета. Първата песен, която е в канцонетата, това е Испанката. И те, нали, като сядат вече, той като ги събира, те веднага показват радиото и искаме радио, нали, да музика. Той включва музиката и не щеше, там чува «Ди Испания соно на белла», моя глас. И се сепва и отшумяват така няколко фрази. Той спира музиката, обаче дечицата казват не, искаме това. И от този момент той всеки ден е пускал само тази плоча с моя глас. Колкото пъти съм разказвал тази история, просто ми се свива гърлото. Ако аз като певец съм бил определен, че Бог ми е дал голям талант, който възхищава хората, тук може да открият другия Калуди, който пък не трябва да ги възхищава, но трябва да ги изпълва с едно друго настроение. Едно настроение, което ще ги накара повече да се замислят за същността.
която той рисува. Какво носите от Карла Фрачи, което искате задължително да предадете на днешното поколение танцори? Първото нещо, когато си балерина, е в 10 часа да си в театъра. Дори 3 месеца преди да се почувства зле, в 10 часа Карла вече беше на станката. Онова, което научих от нея, отвъд техниката, отвъд репертуара, е, влизайки в театъра, независимо дали това е голям, малък или среден театър, да го почувствам, да усетя аромата му и да го допусна до сърцето и разума си. Оттам тръгва една балерина с парфюма на театъра. Трябва да влизаш всяка сутрин, да вдъхваш този парфюм и така да започва деня ти. Това правеше Карла. Правехме го заедно и сега с голяма сила продължавам да го правя сама. Тогава какъв е парфюма, който усещате в Стара Загора? Какъв е парфюма на този театър? Парфюмът на този театър ми казва, че това е един театър, който работи. Когато минавам по коридорите, виждам, че всичко е посветено на сцената. Усещам този живот. Освен това, имам чувство за дом в този театър. Чувствам се добре и се надявам да съм свършила тук една добра работа. Благодаря ви за това интервю. Беше ми приятно да бъдете мой гост. Благодаря and thank you to invite me. С това се разделяме, а вие бъдете с нас и следващия път, защото ви обещаваме още много интересни събеседници от света на операта и балета. А до тогава останете с програмата на БНТ 2.